общо взето днешната презентация ще бъде за сяра, течна сяра от испанската фирма Афепаса, която има опит в производството на сяра още от преди 130 години. So, let's talk about the first product I want to present you, that is the liquid sulfur, 80%. И сега вече малко по-интересната част на техния продукт, който е течна сяра с 800 грама на литър съдържание. Okay. So, it's a liquid one, it's concentrated suspension and SC formulation, and is used as fungicide and acaricide alone or with another products in water. Още веднъж формулировката е течна, с регистрация за фунгицид. На това отгоре и срещу някои насекоми като акари. Може да се прилага както самостоятелно, така и в комбинация с други продукти за растителна защита или торове. The dosage and how to use the product is from 2 liters or 4 liters to up to 10 liters per hectare. For example, in cereals. Дозите доста варират, зависимост от културата. Примерно при зърнени започват от... Аз ще ги конвертирам от хектари на декари, да знаете, нали, от 200 мл до 1 литър на декар. Например, при пшениците имат на етикета 2 приложения за година, пак в широк диапазон на дози. So, the qualities of this product, the main things are the maximum quality factorizing in that new factory that give us high stability without separation inside the bottle, and the small particle size that we could do in that new factory that give really quick and really good efficacy and better dispersion in the plant. Още веднъж, заимствайки от технологиите, които сме вложили, най-модерните технологии, наблягаме на качеството на продукта, което се изразява в изключително малки частици на сярата, което позволява лесно да се разпространява, да не се отаява в самите бутилки и да се абсорбира лесно от растението. And we have really well studied our special additives that we put also to the sulfur in order to bring really good foliar adherence. And you could use the product with a little quantity of water without having problems in the drippers. На това отгоре сме изучили много добре, правим постоянно проучвания. Самата сяра вътре идва с прилепител. Нали, пак помага за по-доброто разпространяване и също така възможността да се прилага с минимално количество вода. Аз забравих преди да кажа, като примерно беше с пшениците, с над 15 литра вода на декар. Започвайки от 15, което е сравнително ниско количество. So let's talk about some trials in cereals, because I think maybe you have some interest of this product in cereals or also in other crops. Няколко опита ще разгледаме. Разбира се, че на големи култури на приложение това са зърнено-житните или пшеница. We have the main two targets in cereals of the sulfur are the powdery mildew, that is called Plumeria graminis, and also the Septoria in cereals, in wheat mainly, that is the Septoria triticum. Опитите са направени на две основни икономически болести при пшеницата. Това е брашната мана и септория. And some trials here. I don't want to bore you with many info in the trials, but here this trial against powdery mildew in wheat were done in the north of France. It's an official trial for the registration, and that the thing that we could see against the competitor, that is the orange strip. The red strip is the check plot, the orange strip is the competitor, and the 3 green ones is our product in the low dose, in a 10 liter dose and 12 liter dose. You can see, because of the quality of our product, that have also with less product better efficacy than a common sulfur competitor. Добре, този слайд е официален опит от Франция за регистрация на продукта като пестицид, като фунгицид. В червеното е контролата, оранжевото е конкурентен продукт, и трите зелени са сулфоликвид, които са изпитани в различни дози. И още веднъж заради формулацията, заради самите технологии, които са впрегнати в производството на този продукт, показват най-добра ефективност дори с малки дози. Thank you. Also, a trial did in the south of France against Septoria triticum, the other disease, more or less the same. Against our competitor, at the same dose, we have really better efficacy, and this is 30 days after the application, so the efficacy lasts a lot of time. Това е следващ опит, който е за септория, пак в Южна Франция направен срещу конкурентни продукти и контрола.
И тези резултати, освен че се открояват пак като ефективност, но са измерени 30 дни след приложението на продукта, което ни дава едно дълго последействие на продукта. Because you give us example with your main economic diseases, powdery mildew and but how about rust? Do you have any observation on rust? Because it's also okay, rust. Rust. It's a rust. Okay. Spanish maybe is rust. Sorry. No, I didn't hear you well. Not in fact. I think any sulfur have any efficacy on rust. Maybe in combination of other specific chemical product for rust could be increase the efficacy, but not alone. It's in combination could increase because always sulfur have effect drying effect. So to dry, that is heat water from the surface. You know what is dry? Drying effect. So it's that little drying effect could be good with the rust, but always with a specific product for rust. Добре, все пак да завършим пшеницата. Една също икономическа съпътстваща болест, това е ръждите. И това беше въпросът, дали имат наблюдение как този продукт се държи паралелно с брашна стамана, септория и ръжда, или общо взето да хванем повечето болести. Каза, че сам по себе си може да има ефект със сигурност, но трябва да се комбинира с някой друг. И от нашата практика ние го комбинираме с Фитобак Bacillus subtilis, са съвместими. И зинеч, който съдържа също и мет и други елиситор вещества. So combination with other product. No, it's quite in grape is one of the best products that we could use because is the common liquid sulfur and also this liquid sulfur with pine oil. One of the things that have is the good adherence to the leaf, you know, the adherence of the drops, and the resistance to little rains. You know, if after application it rains, it's not washing too much. Сега, не е приготвил слайд за лузя, но все пак аз знам от предишните разговори, че това е един основен продукт, който те продават и в Испания, и в света за лузя. Каза, че предимството освен формулацията, които вече говорихме, че са високотехнологични, също и прилепителът, тъй като всички сяри са контактни и колкото повече време задържиме на листа, толкова повече защита имаме. И благодарение на двете разновидности на прилепителите, които имаме, едното си е стандартният прилепител, който споменахме за пшеницата, другия, който също не сме говорили, това е с терпени, източник и гористни дървета, примерно терпени, които и двата дават много добро покритие и една защита от измиване от дъждове с нисък капацитет, не обилни дъждове, но примерно няколко литра на квадрат запазва сярата върху листото, което съответно ни запазва протекцията срещу брашна стамана.